Предприемач купува каменни павета за вътрешен двор. Всяко паве струва 3 долара, а предприемачът иска да похарчи по-малко от 1000 долара. И иска да похарчи по-малко от 1000 долара, не точно 1000. Размерът на едно паве е 1 квадратен фут. Състави на равенство за броя на паветата, които предприемачът може да купи за по-малко от 1000 долара. След това пресметни каква ще е площта на каменната настилка, Нека хикс е равно на броя павета, които ще бъдат закупени. Стойността на закупените павета ще бъде хикс по 3. 3х ще е общата стойност на паветата. Предприемачът иска да похарчи по-малко от 1000 долара. 3х е колкото предприемачът ще похарчи за х павета но сумата трябва да бъде по-малка от 1000 долара. Ако предприемачът искаше да купи павета за точно 1000 долара, трябваше да съставим уравнение. Но ние ще направим неравенство за Хикс. Първо можем да разделим двете страни на неравенството на 3. Деленето или умножаването е едно и също действие. Умножение по една трета е равно на делене на 3. Тъй като това е положително число, няма да обръщаме посоката на знака на неравенството неравенството ни вече изглежда така. Хикс е по-малко от 1000 делено на 3. 1000 върху 3 е 333 и 1 трета. Получаваме, че предприемачът трябва да купи по-малко от 333 и 1 трета павета. И всяко паве е с размер 1 квадратен фут. Ако предприемачът купи по-малко от 333 и 1 трета павета, тогава Площта на получената настилка ще е по-малко от 333,1 квадратни фута. И задачата е решена!